Главната героиня в книгата «Най-хубавото място на света е точно тук» е Ирис. Млада жена загубила семейството си, отекчена от работата си и живееща без любов. Решението ѝ е самоубийство, но нещо съвсем малко успява да я спре. Тогава тя открива кафенето, на което е кръста на книгата. То се оказва магично пространство, предназначено да отговори на всичките й въпроси, да разреши проблемите ѝ и да я накара да повярва, че животът има смисъл. Там срещата с привлекателния италянец Лука ще преобърне живота й. Най-хубавото място на света е точно тук, е една от книгите, които ще се прочетат на един дъх. Изключително лека за четене, създаваща спокойна атмосфера, докато завладява читателя с уникалния си леко мистичен сюжет – това е книга за любовта и надеждата. Може да потикне човек да потърси промяната, да внесе лъч светлина в мрачното си ежедневие и да повярва, че със силата на собствената си мисъл може да промени целия си живот.